Здравейте, пичове! В днешното видео ще си поговорим за новия апдейт, за нещата променени по играта като цяло. И ако искате още по такъв подобен контент, абонирайте се, харесайте видеото и ви пожелавам приятно гледане. Първото нещо променено по играта е като влезете в тунинг. Промених старата скучна визия с малко по-съвременна, въпреки че като се кликна на нещата те си същите, само дето при гира се е направено малко по-различно, малко по-интересно и малко по-подробно за поясняване, за по-лесно настройване. Отделно са добавили опция автотунинг, която според мен дори не е хубава, защото на мен ми прави скоростите много по-къси и не мога да завърша например 804 метра. Но като цяло тук само това е добавено, като ги добавиха тези малки промени, като се добавиха, промениха топовите времена, разбира се, съсипаха като цяло топовите времена, губиш се налягане в турбините, не можеше да се направи хубав старт и тем подобни неща. И това нещо като се съобщи на сапорта се поправи, както виждате пак съществуват топовите времена, само дето са малко по-слаби. Например, първия прави 8844, а той преди правеше 8830, което наистина голяма разлика е. И което според мен е доста тъпичко. И не трябваше да го пипат, защото съсипаха по този начин топовите времена. Въпреки че пак съществуват, ама вижте каква е разликата от 8844 до 64, доста голяма разлика, въпреки че преди се записваха от 40 надолу. Така че мислете наистина каква разлика е. Много като промени, няма нищо по-интересно като промяна в играта, само дето добавиха и тази кутия Blueprint Box. Тази кутия, като цъкнете въпросителната, може да ви покажа какво ви дава. Най-големият шанс, който ви дава за падане на Blueprint е този белия, който е най-евтин, разбира се, но ви го дава или 100 пъти. Другия вариант ви се падне зелен, който е 25%, синия 5%, лилавия 2% и жълтия, който е 1,50%. И чемпион тикета, разбира се, че е с най-малък процент, защото все пак той е най-скъпия като цяло и той не е Blueprint, нормално да се дава най-рядко. И така, отделно за компенсации, защото имаше проблем с Facebook сървърите, ни дадоха ето това дисанче от миналия договор, който нито е топов, нито нищо, според мен става само за купе. И така, той не е нещо много интересно. И така, отделно ето тук, като цъкнахме ресурси, защото ни бяха дали кутийка оттам, имахме в тикети 500 зелени, което също е доста. И последното нещо добавено в играта е, че могат да се бият по 3 атаки наведнъж на босовете, за което това ще ви коста 75 гориво и направено с цел още по-лесно да се набиват, не като преди да има само опция за по 1, за по 2 атаки наведнъж и за по 4, сега има и за по 3. Като цяло това е от апдейта, за промените, които също са направени, за глупостите, които бяха направили по играта, за оплакванията и тем подобни. Така че ако ви е харесало видеото, абонирайте се за такъв контент, ако искате да гледате още. Харесайте видеото и ви пожелавам приятен ден.